Koja si ti, znam li? Znam li će da ovdje zvadiš nož? Molim. Na 13 godini koja je zgazila baš taj pred neja. Не съм направил нищо лошо, не се приближавайте. Ще викам. Грях и изкупление. Не казват какво искат, нито пък какво не искат. Защото тяхната смърт е и нашата. Ало, ало, тук, ало, тук стана нещо, не те чувам. Аз вече я чувам. Музиката. Много е красива. Затвори си очите. Не се качвай при мен! Махай се от мен! Махай се! Тя предлагала ли ви някой път да летите? Как да летим? Като птиците. Виждам, че сте сам. Сам. Какво е станало с нея? Нали ти ми я изпрати? За какво ти беше тя? Не разбирам. Къде е?